Здравейте, аз съм Шал Хекс, мен е Балан Пой, днес играме GTA 5 синглплеер. В този епизод ще изпълняваме мисии. Отново сме с Тревор, защото все още не може да сменим играчите. Та, ето пред нашата къща сме, тук има някаква мисия, която е в нашата къща. Не се знае каква е тази мисия. Та, качи се вътре. Дай, прескочи ли ми просто по стълбите. О, господи, какъв това бе? Явно някакъв крадец или... Крадец ли е това? А не, що сме голи? Уоу, цялото ни тяло има някакви... Не знам... Оу! Виж кое, то са някакви берези само. А той изглежда някакъв наркоман. Добре, ма този какво ни правеше в къщата, не знам. Виж ни умрука и умрука целият ни е в кръв. О, то само юмрука, ако беше в кръв. Аз ако бях сам на Тревор на местото, скачам му с копия и го убивам. Добре, той не може да се изправи от един умрук. И сега ако умре просто от един умрук, направо нямам думи. Изправя се, бе. Да не се опита пак да се качи. То път вече може да умре. Ай бе, какво говори толкова? Би трябвало да направят някакъв друг спорт GTA, например да добавят бокс. О, господи, каква плесница му забоде направо. Ако имам бокс, ще е много готино. То път вече може да не стане. Пак става. Ето го и съседа. И пак идва тоя. Този път не го буднахме. Добре, един човек пише да го инвайтнем, обаче ние сме в синглплеер в момента и няма как просто. Виж те панталони, бе, те целите са направо право ли ги някога те панталони, не ги ли е? Все пак живее на село, човека. Някаква мизерна... Това даже не е село, това са... Голото на трейлър парк. Добре, давай, качи се. А помежду това е полицейска кола, която си я намерихме така случайно. И путахме сирените, нали, да си правим път. Не, че има много движение в това село. Едва ме намерихме тази кола. И беше отворена при това. Вратата й беше отворена, явно някой се опитал да я открадне или не знам. Ето да удряш, бе. Ти ще направиш на тайма. На 1 миля и 20 още остава. Колата е бавно ще отидем. Не от най-бързите. Ама не и пък от една от най-бавните, все пак е полицейска. Ама е селска полицейска. В града са 100 пъти по-бързи полицейски. То май са същите. Не са същите. Май са по-хубави. И няма това 42 отгоре. Това, знаеш коя? Това е полицейската на това, на магистралата. Highway 42. Има една песен и това се разправя в нея за магистралата 42. Добре, явно фаровете са ми щупени, затова не мога да си... Да пусна на фаровете. Какви са тези звуци? То е мокър е пътя. То сигурно вали за това. Аз чуя какви са тези звуци и това отстрани, дето е на гумите. То нещо не се вижда, освен някакви светлини. Не вали, просто това са ефекти. Каква светкавица само. Явно сега, ако се качиме на планината Чилят, ще откриеме прословутата летяща чиния. Може. Я виж колко е часа, ако можеш. Сега в момента изпълнявам мисия, човек. Добре де. Когато можеш, дай да видиме. Те седат тук на дъжда, хората. Оу! Това какво джип ли е? Няма си никаква представа, май ще трябва да ги убиваме. Пленето за стики bombs on the trailers. Добре, я виж колко часа. 2 часа. Ми точно на време, в момента изпълняваме мисия. Сега трябва да сложим стики bombs, ама... Да, слез от колата. Добре, скри се. Не бе, човек, какво правиш, бе? Скри се. Сега ще гръмнат. Имаш късмет, че се забавя. Добре, давай, ти си с Тревор, няма как да умреш просто от толкова малко хора. Скри се, човек.
Той сам ми си справя героя. Ево! Къде стреляш, бе? Наляво? Сляп ли си? О, господи, ти наистина си сляп. Трябва да те водя ночи някой ден. Човек, смисъл, то само ми се прицелва там. Аз ти говоря за прицелването. Ти говоря, че сега ще умреш. Защото има поне 3 човека зад теб. Знам какво да направя, той до мен Ама има. защо отиваш към тях? И къде просто си седа на едно место, къде отивам? Еба и защо тръгна към тях с колата, не слезе и да ги убиеш един по един, а тръгна всичките? Аз мислех, че изобщо не трябва да ни виждат. Слизай! Его я къде е той? Той сляп човек. Какво прави са? Без оръжие си отиваш Да за го теб. бием. Еми убивай го! Май не трябва да ги убиваме, човек. А какво да ги галиме? Не просто без да ни забележат да сложиме стики бомби. Няма как без да ни забележат. И се скрие на най-тъпото място, където винаги ще бъдем открити. Къде се скрия? Дай прицелвай се. Прицелвай се, ама... Его як! Внимавай сега. Върни се назад, много изтича напред отново. Къде бе, човек, къде? Тук зад тази сграда. Ми преди тук бях с колата и какво стана, пак не бих. Ама с колата. Не си го убил. Его як. Вече го сваля, ама не си го отново убил. Пред нас има. Той умря. Той е зад нас. Добре, и той умря. Остават още 2, които се виждат. Давай стреляй, виждат се. Щом ги виждаме на карта, значи ги виждаме. Его як, зад дървото. Той е жив още, само че на земята. Още е жив. Бак ти на паста. Умря. Още един остана последен. Не бе, не си хачисти ги бонус, бе. Жив е. Жив е. Мъртъв е. Давай, Колко тръгвай куршума към... иска тоя? Давай, че сме голи да не настинеме. Давай, слагай стики бомбс. Къде? Ето я. Давай, хвърляй. На вратата. Ко правиш, бе? Шо ОМГ. Как от такова разстояние ще ги изривим? Ако имат газови бутилки, да, ама ако нямат, нищо няма да направя. Това е друго. Та, преди време тук идвахме да се биеме с едни, а сега идваме да довършиме започетото, като им взривиме и базата. В предишния клип, дето изпълнявахме мисия на синглплеер, отново взривихме къща, но ние запалихме, не я взривихме с... Да, и тя избухна. А този път трябва да ги изривяваме с стики бомбс. Та има точно едно нещо центрирано на гърба, горе-долу. Виждаш ли тази точка на гърба? Това е от куршумите. То са 2 даже, не една. Едната на кефи как е направо по средата. Та сега няма да е първо да се отдалечиш, пак тогава да ги взривиме. То... Before, преди да... Давай, взривявай, далеч сме. И така, дами и господа, виждате само каква сцена. Ако беше ден, ще бъде по-хубава сцената, нали, но... Така се видях по-добре това. Return to the wait. Давай, връщи се. Уау, какви си тия, бе? Те напускат, господи мили. Емигрирайте животни такива. Евакуация. Каква евакуация? Ние силно някой сме ги взривили докато спът. Сега се връщаме при полицейската ни кола. Вътре е тоня, дето ни чака. Сега трябва да отидем до Лос Сантос. Как бе? Как е на 3 мили Лос Сантос, бе? Я включи карта. То нали знаеш, че има няколко Лос Сантоса? Как има няколко Лос Сантоса, бе? Включи картата. В смисъл, аз имам предвид за... Лос Сантос Къстъмс. Да. То не пише Лос Сантос Къстъм, а просто града. Явно някъде из баирите на града ще бъдем. Покрайнините. Да. Та сега сме тръгнали там, ще минем по някакъв път, който сме минавали вече. Мисля, че когато не помня за какво ходехме, мисля, че офроуд. Само, че ние не снимахме тогава, нали, като отивахме. Та изпусна пътя. Давай тръгва от тук. Това защо не го зачитат като път на карта? Много ми е чудно. Защото не е път, човек. Какво е черен път, е? Не, просто е така.
Черните пътища би трябвало и тях да ги има. Това не беше черен път, бе, човек. Нещо като... Не знам как се води това. Асено пътя да е в ремонт. Нещо подобно беше. Внимавай! На 2 мили си вече. Давай ми, завивай. А ти каза, че полицейската не е бърза. Ама много трудно се управлява, нали? И все пак е мокро за това. Давай да ти можеш да продължиш и направо. Ама има река. Или каквото е там това. А в момента нещо се кара тея вътре. Сега пак блокнаха. Сега пак губа. Дори я виж колко е часа сега, би трябвало да е някъде около 6. 4. Горе-долу. 2 часа разлика. Внимай! Нямаш, той бах ти ръката, тя е пресъхнала. Ко правиш, защо се връщаш? Без иска. Половин час не може да потегли. Много бавно набира тази кола. Полицейските коли. Точно това би трябвало да е най-доброто в колата, че бързо трябва да набира. Ако има някой, който кара с бърза скорост, нали трябва бързо да набере да го настигне. То 3 часа набира само. Почва да върти, смятай това, което е в пясък, тя изобщо няма да тръгне, ще завърти гуми и се зарине. Добре, спря да жда, това е хубаво. В момента се прецака. Имаш късмет, че мантинелът свърши бързо. А там имаше някакво животно в гората, или по-скоро там, където беше преди малко, на завоя. Вече се намираме на 1 миля, почти стигнахме, защото ето още едно животно. Още едно, това го сгазихме обаче. Та сега вече почваме да слизаме и по-бързо ще стигнем, нали? Започва и да става светло. Да, вече сигурно 5 часа станало. Няма тук да ни свърчиш някъде надолу, че после 3 часа ще катерим отново. Добре, сега тук не мога ли да... Виж само натам. Виж набето какво е синьо натам, а виж натам какво е бяло някакво. Какво е това? Не знам нещо. Бах ти изрязаното. Магла нещо сигурно. Сигурно някакво би трябвало да се слива, не така да се изрязва. С едно на пейнт е правено. Мислих, че ще се обърнеш, ама... Добре, сега 3 часа набиране. Хубаво, че изобщо го искат. О, господи, къде тръгна? Настрани се кара много трудно с бавна кола. Почти стигнахме, защо подявате се наложи да идваме в града? Явно може би това е последната мисия с Тревор или може не знам. би този тук живее. Може. А може би това е последната мисия с Тревор, не се знае. Да, къде живее тук? Е там на това. Ще продава банички, или? Добре, герой, защо сам ми слезе? Марде, какво правиш сега? Не знам. Какво да не ядеме кактуси, или? Да, остава и града да взривиме. Тревор за пръв път идва в града, бе. Не виж, че той... Отчая се човека. Чакай досиля малко телевизор, че нищо не чувам. Уоу! Видя ли, виж му това на градите. Добре, нещо се нервира и псува постоянно. Та, може би за първ път идва в този град Тревор и... Да. Сега тръгваме към апартамента на Уейтс, който се намира на 2 мили, да видим къде живее пак той. Вече знаем къде живее Джералд, къде живее Саймън и там другите простаци, които са от нашата банда. Сега да видим къде живее Уейтс. По-скоро неговият казан, така че той живее сигурно при тях, де. Защото, щом не изписат директно в неговия апартамент, та кола беше хубава, дето тук що преминахме. Ей, тая е хубава. Точно като някой селяк караш града. И все пак сме от село. А и Тревор с тези дрехи би трябвало да има мисия специално да го преоблечеме. Просто с тези дрехи в града е само за гробищата, мисля, че. Там единствено може да бъде прият като дома. Не, като и някъде по строежите. Да.
Там поне има ти горнища, той даже това няма. Той къде живее, господи мили? На плажа ли сме ли? Така ми се струва. На плажа сме. Отстрани. Уоу, той живее на плажа. Някъде в тези къщи пред плажа. Та страхотно, нали? Може би вече мислите, стрела ще бъдат изпълнявани в града. Оу, това заболя. Ого, искат да убират хора. Чули ги? Нагли са. Единствено, може би пътищата се различават в града от селото. И малко къще, нали? Те са свикнали да гледат само такива... Как се наричат тия, бе? Бе, каравани разни. Да. Та ето, че стигнахме. Разни бараки. Значи като гледам къща, каква му е. Чакай бе от другата страна. Като гледам каква е барака. Как барака, човек? Все пак е на плажа. Виж каква е. Сравнение Добре, с... какво правиш ти? Сляп ли си? Сравнение с селската му къща. Добре, сега... Ти добре ли си? Не си ли добре? Не знам. Да видим на кой етаж живее. На кой е тази къща? На Тревор или на този нашия приятел? На нашия приятел. Follow the way. Давай. Поне да ни почепи нещо, да ни даде ни панталони, една блуза, тениска, нещо. Добре, влизаме с лом. При братовчет му. Чисто по-селски. Охо, вътре хубаво бе. Чак пак хубаво. Нема. В сравнение с на Тревор къщата. Господи, той ще ни убива. Не, това четка за зъби ли? Това е четка за зъби, аз викам, той взе нож. Омага върху масата си държи четката. Ама на покрил мога да излезеш от терасата, това е готино. Това е приятелката му, ето го нашия се е опънал на леглото. По-скоро на дивана. Се носи вкъщи, човек. Чито се носи вкъщи. Даже им вика. Да, изгони ги, да. Та дали няма да се заселиме тук да живееме? Може да. Като такава къща, дето да се спасяваме. И ето, че тук свърши мисията. Давай сейв, сколко го взехме с Силвър отново. Хедшоти 5 от 5 сме направили. Единствено Мистери Гифт не сме минали. Какъв е това Мистери Гифт, не знам. Но вече си имаме, нали, вече може да се таковаме. Една Available to Switch. Така, значи в следващия епизод, който играваме синглплеер мисии, вече ще сме и с другите герои. Така че това е всичко този клип. Надявам се да ви хареса, така може да го харесате, да оставите по един коментар и се абонирате за нашия канал. За тези, които не знаят, имаме друг канал, където всеки ден качваме на Радов геймплей. Линк към него има в описанието и бъде чак с нас и видим следващия клип. Чао!